learningphrases.com Менің YouTube каналыма жазылыңыз. Сен өте әдемі болып тұрсың. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Изглеждаш ослепително. Стилің ұнайды маған. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Харесвам стила ти. Өз өзіңмен мақтану керексің. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Трябва да се гордееш със себе си. Талпынысыңа тәнтімін. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Харесвам отношението ти. Сен керемет тыңдаушысың. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Ти си прекрасен слушател. Сенің күлкің маған ұнайды. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Харесвам усмивката ти. Сен ғажайып адамсың. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Ти си чудесен. Сенің есімің маған ұнайды. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Харесвам името ти. Сенің дауысың керемет. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Твоят глас е невероятен. Сенің ашықтығың маған ұнайды. Харесвам твоята откровенност. Харесвам твоята откровенност. Харесвам твоята откровенност. Сен шын мәнінде мықтысың. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Ти си наистина силен. Жаңа шашылгың маған ұнайды. Харесвам новата ти прическа.
Харесвам новата ти прическа. Харесвам новата ти прическа. Син маган умит силайсын. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Даваш ми надежда. Мен сіздің ерлігіңізге танданамын. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Възхищавам се на куража ти. Сіз бәрімізге шабыт бересіз. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Ти си вдъхновение за всички нас. Мен сіздің адалдығыңызды жоғары бағалаймын. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Оценявам твоята искреност. Сіз әзілге жақсы екенсіз. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Имаш отлично чувство за хумор. Сізді білетін мен өте бақытты жанмын. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Щастливец съм, че те познавам. Сенен шын мәнінде керемет иіс шығып тұр. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Ти миришеш наистина прекрасно. Мен сені ойлауды тоқтата алмай жатырмын. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Не мога да спра да мисля за теб. Син өте ақылдысың. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Ти си толкова умен. Маған сенің жүрісің ұнайды. Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш.
Харесвам начина, по който ходиш. Харесвам начина, по който ходиш. Сіз әдеттегідей керемет болып тұрсыз. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Изглеждаш зашеметяващо, както винаги. Маған сенің ойлау әдісің ұнайды. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Харесва ми начина, по който мислиш. Сен шын доссың. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Ти си истински приятел. Маған сіздің қайратыңыз ұнайды. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Харесвам твоята енергия. Сен бәріміз үшін керемет үлгі тұтар жансың. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Ти си чудесен пример за всички нас. Маған сіздің сенімділігіңіз ұнайды. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Харесвам твоята увереност. Сенің идеяларың әр қашан керемет. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Ти имаш най-добрите идеи. Мен сіздің табандылығыңызға таңданамын. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Възхищавам се на упоритостта ти. Сіз сондай бірегейсіз. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален. Ти си толкова уникален.
Мен сіздің видеоларыңызды жақсы көремін. Обичам видеата ти. Обичам видеата ти. Обичам видеата ти. Сіз шынымен ерекше адамсыз. Ти си наистина специален. Ти си наистина специален. Ти си наистина специален. Мен саған ғашықпын. Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Влюбен съм в теб. Сіз күннің нұрысыз. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Ти си лъч слънчева светлина. Мен сіздің береттілігіңізге танданамын. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Възхищавам се на спонтанността ти. Сізге қарсы тұру мүмкін емес. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Ти си неустоим. Маған сенің құлшынысың ұнайды. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Харесва ми твоя ентусиазъм. Сіз көргенсіз. Ти си визионер. Ти си визионер. Ти си визионер. Мен сіздің оптимизміңізге танданамын. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Възхищавам се на оптимизма ти. Сізді дәл қазір құшақтап алғым кеп тұр. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Сега заслужаваш прегръдка. Мен сіздермен уақыт өткізгенді қатты ұнатамын. Наистина обичам да прекарвам време с теб. Наистина обичам да прекарвам време с теб.
Наистина обичам да прекарвам време с теб. Сіз әрқашан сондай жақсы адамсыз. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър. Ти си винаги толкова добър. Маған сенің жаңа аяқ киімің ұнайды. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Обичам новите ти обувки. Сізді алда жарқын болашақ күтіп тұр. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Имаш светло бъдеще пред себе си. Мен сіздің жасампаздығыңызды жақсы көремін. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Обичам твоята креативност. Сіз мықты әйелсіз. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Ти си силна жена. Біз бір-бірімізді тапқанымызға өте қуаныштымын. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Радвам се, че се открихме един друг. Сіз өте тартымды кісісіз. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Ти си много привлекателен мъж. Сені көргеніме сондай қуаныштымын. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам да те видя. Сенің дене бітімің өте әдемі. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Имаш невероятно тяло. Мен саған таңданамын. Възхищавам ти се.
Възхищавам ти се. Възхищавам ти се. Ата-анаң сені өте мақтан тұтуы тиіс. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Твоите родители сигурно се гордеят с теб. Мен саған сенемін. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Сіздің күлімсіреуіңіз мені әрдайым қуанышқа бөлейді. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Твоята усмивка винаги ме прави щастлив. Мен сенің қолыңнан келетінін білемін. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Знам, че можеш да го направиш. Сен менің сүйікті актрисамсың. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Ти си моята любима актриса. Мен сіздің сөйлеу манеріңізді жақсы көремін. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Обичам начина, по който говориш. Сіз жақсы адам беделіне иесіз. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Имаш репутация на добър човек. Мен біздің кездескенімізге өте қуаныштымын. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Толкова се радвам, че се срещнахме. Сіз керемет болып көрінесіз. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално. Изглеждаш феноменално.
Мен сіздің риторикалық шеберлігіңізге тәнтімін. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Възхищавам се на риторическите ти умения. Сіз сондай мейірімдісіз. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Ти си толкова мил. Маған сіздің акцентіңіз ұнайды. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Харесвам акцента ти. Сіз сол көлікте керемет көрінесіз. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Изглеждаш фантастично в тази рокля. Мен сені сүйемін. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Сіз керемет бишесіз. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Ти си невероятен танцор. Мен саған сенемін. Вярвам ти. Вярвам ти. Вярвам ти. Сіздің талғамыңыз өте жоғары. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Имаш добър вкус. Мен саған сенемін. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Аз вярвам в теб. Сіз керемет талантты әншісіз. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Ти си невероятно талантлив певец. Мен сіздерді мақтан тұтамын. Толкова се гордея с теб.
Толкова се гордея с теб. Толкова се гордея с теб. Сіз әлемдегі ең жақсы анасыз. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Ти си най-добрата майка на света. Мен сені көргім келеді. Искам да те видя. Искам да те видя. Искам да те видя. Сіздің қуанышыңыз жоқпалы екен. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Щастието ти е заразно. Мен сені еркелеткім келеді. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Искам да те гушна. Сіз керемет әкесіз. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Ти си изключителен баща. Мен сізге көмектескім келеді. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Искам да ти помогна. Сен сондай сүйкімдісің. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Толкова си сладък. Мен сенің көздеріңді сүйемін. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Обичам очите ти. Сіз сондай көңілдісіз. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Толкова си смешен. Мен сенімен сүйіскім келеді. Искам да те целуна.
Искам да те целуна. Искам да те целуна. Сіз модель болуыңыз керек. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Ти трябва да станеш модел. Мен сіздермен жұмыс жасағанды жақсы көремін. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Обичам да работя с теб. Сіз айналаңыздағы адамдарға қуаныш сыйлайсыз. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Ти носиш щастие на тези около теб. Мен сені бақытты еткім келеді. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Искам да те направя щастлив. Сіз менің батырымсыз. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Ти си моят герой. Мен саған үйленгім келеді. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Искам да се оженя за теб. Сіз сондай сүйкімдісіз. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Толкова си очарователен. Мен сенімен бірге өмір сүргім келеді. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Бих искал да живея с теб. Сіз таң қаларлықсыз. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Оставяш ме без дъх. Мен сен сияқты болғым келеді.
Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Искам да бъда като теб. Менің сенімен бірге болғым келеді. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Искам да бъда с теб. Сіз менің өмірлік махаббатымсыз. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Ти си любовта на моят живот. Сіз керемет устасыз. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Ти си отличен учител. Менімен сөйлескеніңіз үшін рахмет. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Благодаря, че разговаря с мен. Қолдауыңызға рахмет. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Благодаря за подкрепата. Барлық көмектеріңіз үшін рахмет. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Благодаря за помощта. Жылы сөздеріңіз үшін рахмет. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Благодаря за милите ти думи. Менің бейнемді көргеніңіз үшін рахмет. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. Благодаря, че гледа моето видео. learningphrases.com Менің YouTube каналыма жазылыңыз.